Здравейте, вие сте с Утро.bg и днес ще ви разкажем за кръглата книга. Да, тя е факт, и това не е интернет измислица, а един от най-впечатляващите шедьоври на ренесансовото книговезане. И се съхранява в университетската библиотека във Вюрцбург, Германия. Накратко казано, това е Ферарито на книгите от 16 век. Ето защо. Тя е изработена от Грегор Шенк около 1590 година. И е направена за княз-епископа Юрий Ехтер фон Емеспелбрун. Предполага се, че тя вероятно е била неговият шедьовър изпитът, с който е трябвало да докаже, че заслужава титлата майстор-книговезец към двора. Книгата не е просто кръгла отвън. Самите страници са изрязани в перфектен кръг, а подвързията е от кожа с богати златни орнаменти. Тя съдържа 5 богословски трактата и в диаметър е около 27-28 см. Изработването, книговезането на кръгла книга е технически кошмар. Гърбът на книгата, там, където се събират страниците, трябва да е плосък или леко заоблен, за да може тя да се отваря, без да се скъса. Да се направи това с кръгли страници изисква математическа прецизност. Така че, следващият път, когато я видите на снимка, знайте, че това е Ферарито на книгите от 16 век. Благодарим ви, че сте с Утро.bg. Бъдете с нас, последвайте ни, за да продължим заедно това пътешествие сред най-любопитните истории от света.